Така. Единственото решение, когато имате брат-малър стена, да ме противопожарна стена и трябва да разделите плъзгаща противопожарна врата с тия маркировка, всички необходими документи за приемане. Херман, модела е FST. Както виждате, с една ръка спокойно се отваря вратата. Безпроблемно. След което има самозатваряне. Как функционира вратата? Посредством противотежести. В горната си част има електромагнит, който е вързан към пожарогасителна централа. Същите врати на обекта. Когато нямате достатъчно разстояние от една страна се плъзга цялата врата, се предлагат отново напълно сертифицирани в двукрил вариант с градени врати в тях. Както виждате, тази даже е асиметрична, за да се запази, както виждате, там е път на евакуация, по-малко плътно. В другия край, по-голямото, с градена пешеходна.